Следващия ви клиент може изобщо да не ви потърси в Google. Може да пита ChatGPT, а в момента AI може изобщо да не знае, че бизнесът ви съществува. Ето защо се случва това. Преди хората пишеха в Google и проверяваха по 10 резултата. Днес все повече хора питат ChatGPT, Gemini или Perplexity и често се доверяват на единствения отговор, който получат. SEO ви помагаше да се класирате в Google, но това не гарантира, че изкуствен интелект ще избере вас като отговор. Ако AI не ви спомене, няма второ място. Няма линк, който човек да отвори. Просто ставате невидими. Точно тук идва AEO, Answer Engine Optimization, или оптимизация на търсачки, които дават директен отговор. Целта е сайтът ви да бъде изграден така, че изкуствен интелект да може да разбира бизнеса ви и да го показва като отговор, вместо да показва конкурентите ви. Ето 3 прости неща, с които започва това. Първо, отговаряйте на реални въпроси с ясен и човешки език. Второ, поддържате еднаква информация за бизнеса си навсякъде онлайн. Трето, имайте бърз сайт с ясна структура и чист код, който AI реално може да прочете. Събудете се, това е огромна възможност. Бизнесите, които започват да излизат в AI отговорите още сега, ще вземат място си преди конкурентите им, изобщо да разберат, че правилата вече са се променили. Искате да разберете дали изкуствен интелект може изобщо да намери вашият бизнес онлайн? Коментирайте думата линк и ще проверим.